Здравейте хора, аз съм Райан Ким БГ и днес ще играем, ще създадем един нов свят. Да ще изберем сид. Не, няма да си избера сид. Така. Избираме си този сид за село. Ще включим за читовете за всеки случай. Светът няма да се казва така, както трябва да е Survival. И създаваме света. Това сега винаги е нормално. Е най-трудното, най-лесно. Така, създаваме света. Дигата. Не изпълням до сега, защото сега първо да взем малко дървце. Ето от тук. Ето това дърво ще го отсечем. Така. Върка пусне 14 минути. Ти ми сте дърво. Хора, игра на Майнкрафт. Малко съм болен. Игра на Майнкрафт 1.0.16, която е най-новата. Така. Ще забера още малко дървце. Хора, утре ще направим един влог. Като цяло на... Утре ще снимаме на Minecraft втори мод. Ще го намерих нещо, защото се дава такъв сид, където има село. Така. Покупалнята. Взехме си. Ще ми често. Палито F. Така. Ето тук хора ще живеем. Така започваме си къщата. Хората ще не набавят формот. Хора,
Така, продължаваме. 1, 2, 3. Картофи, колкото имам. Така. Вземи картофите. Че си кучета, някой ден си старепа. Така. Хора, ако искате някаква дълга поредица, давайте и се абонирайте се, чакай да се го. Трябва да се събере дърво. Че се събере дърво сега. От къде сега? Най-близкото ето там. Така. Така може на къща, такава. Така отиваме. Клипа ще си казва хлеба в съп. Го направя. Така. Така. Събрахме си 52 дърва и за да чучим в къщата. И отивате, аз ви дам на вас. Разкарайте се тук. Горе.
това се снимам. Така, хора, там са спъкли по-за малко. Така, хора, върнах се, направих чудо да събера малко вълна. Убих малко овце и сега си легна. Така. Ей, курва! Вот. Que fogo, Baraceno. Que fogo, que fogo. Хора, умрях, трябва да си подредя. Инвентара. Картоф. Торч. Така. Събирам си моята тук така торч. Така. Утре може да си да отиваме да копаеме. Утре ще ходя да копаем. Утре ще имаме един Minecraft Story мод. Така. Така. И хора... Чакай малко. И хора, пачте път за днешния епизод. Погрешно ли, ако се гледали, оставете коментари, се абонирайте за моят канал, за да се видим всеки ден. Благодаря ти, брат. Мен си Шукрип. Чао.